Здравейте на всички, днес ще снимам на лига. Йей! Фак. Сетос. Рамос. Как се казва? Рамос. Извинете. Току-що ръцето ми умря. Малко бяха в началото. Лицето ми What the fuck? Чакай да го пендя. Аре, бигай. То ме не е фарма, аз ви казвам. Тук не е фарма. 500 минут. Мале! И там ути не успя да губи. Сър. Та е много тъпо, аз ви казвам хора. Той е мой идея. Може и да е тая, откъде знам. Ама и супер тъпо. Що ще да флашне много бързо с като с подвижна път и да оцели да я бъде. Ама, кой, как знае, уше да, уше е голд. Окей, той е силвър или пък бронз или пък е бил или светая там. Тая е това ли това камце, защото или е бил голд, или пък не е, което тъп може да би. Пай. Презима минал горло. 20 минал. Ага, съм топни. Хора ми зле на рани е ясу и е 0-2. И е пълен нуб. Че оттавам нуб. Аз става му оценя, разбирам, аз точно ми имате на един хит, че си седи и гледа. Много голямо съскане. Става. Леле, мале. Този герой не е бъзико е. Този герой е бачията. Не съм играл. Съм играл от много на този герой, съм забравя колко е яка. Мале. Не че би спати да имажи хора. Само където кют му и от гърда убият да имажи. Ето му даже не знам какво прави. Какво? Ето доста бължак стана на красиство. Не знам това. Така, ако ми работи най-тъпля начин на зикалмище. Лакам 100% не е нищо. Е голд. Или пък е бил голд. Не знам. Ма няма да е не е. Неков. Не е. Не знам. Се тая. Тук. Да, това сме го. Не само е това сме. Позиктивс.
Чакай ми, но не има плочки от нашите. Сте песе. Аха, да, толкова си. Съм гледал сега на лица на 3 милиони. Иначе и те са печели лоча милиони. Искам да видя колко хи отдигат, като са 6. Те е 6. И пак толкова. Само това ли сканък има ли... Може ли да дръпнеш, а дръпне, аз се разум. Ето сега ще ме дръпне. Добре. Йопа. Йопа. Само да ме дръпне всяко малко. Да, ето казах. Само ще ме направи. Базикате ли са? Оле, добре. Не знам как. Оле, добре. Ако ще почакаме, ето докато съм хилен, то ще ми се... То ще ми даде парите. Туда. Като облицка, но ви го избием. Едно луче, мисля, че ще му е достатъчно. Едно е, едно е. Това също ще го избием. Мислите ли? Не спя го целя. Оле, не. Оле, защо бе не остава се измъкваме толкова малко? Що моите не се измъкваме толкова малко? Да, сега ще му убия, си казвам. Малко съм болен. Леле. Оф. Хора, скука ми е. Та играеш ли, защото просто не се играеш е. Ай, не съм снимал. Да снимам. Сващате. То са тук. То са тук. Аз това го знаех. Ама дойди ли? Да, ще я чупа. О, не е, те ме избиват. Ама по едно време, като не съм убили един път и най-накрая са... Мен се ми става нещо и я така избиваме с ние. Те са убили тази три пъти. Ние сме убили... На ботата са убили три пъти и ние сме убили чакната три пъти. Скочваме, а така, е бълбе. Омакех то герой. Леле! Но може да произвеш това. Но то нещо не косваш. Аз както съм търпелив хора, ще се остана и така и ще изчакам някой да дой, защото не ще скаря това.
Okay. Е, лабе, братле, по-бърз от мен и са бази, каш. Но! Фак! Но, не можа да ги блъсна. Е, хора, е това маза на този герой, че в началото не е бърз, колкото на края. Виж толкова бърз, колкото е на края. Са... Ало, сега ще вземем бутуши, защото не мога се толкова бай. Хора, вижте ми сайта, който ми дава, де колко съм. И съм с мастерите на танка. Ай, кажете ми това. Само гоните се и това. 17 ади, даже 18. Може да скай 19 ади ми дават. Това не знае ли някой от 27 лева, ако има, но сигурно го има. Няма как ли който се да ми дават. Да е така, но ми трябва ли за да са най-хубави, са супер хубави. Не, на мен ми харесва. Защото имам такива червени, жълти и сини. Зади. Ей, оцелих точно това. Не клони. Йор. Йоло. Аз не знам, но тата е чехната и по-яв и да има. Ааа, не си пускам ето. Навик. Ето ли се? Ще да пака. Ха-ха! Има цели! Аха. Сега ми тая потуша! Не, умрех. Не видях това, че ми се заради. Ама не. Така можеше да извярвам. Знам, ако имах това потуша по-рано, нямаше да не видим. Ако бяхме права, че ми кюрде, и ви бях стали и двамата. Ще да го имаме. Малко беше така, но... Да. Ха-ха, това тях няма. Аз ако бях на него, трябваше само на мен, като и... Не знам, шанко тръпна и винаги е така, шах се удърпи на кода. Аз шах за му убият. Аз съм се уша. Що аз с скарнера съм много... Скарнер. Дей. Съм много... Много добър. Една игра ги бъде 16-2-3. Това е последните няколко. И да опит съм имала, но скоро не съм имала много. Я не знам какво прави е това. Бе, но знам, че вече трябва да се махна. О! Съм випал. Уууу, Йесу! Чао!
Talk will be on. Чакай, не мога да се усета. Аз убих я сутка, ли? Аз си мисля, че това не повезе, че я губим. Аз си мъчнем да губим. Той не беше чак толкова си. Аз си викам, че съм свършен. Чакай, да. И на канала точно губих. Ага, нашата, пускай. Пускай от това! А, пускай от това! Тата, полей, какво е? Вау. Ела. Е, не! Какво си пуснах от това за нищо? А, аз тоже са дразни музикан. С толкова конка. Наши лесове са финове. Той не е толкова зле. Тук не има хубаво да се избиха всичките ми. Хора, искам да ви питаме нещо. Моята мишка много ли ви даде, когато аз сега някакви игри, с които става да се тренам. Например, в Borderlands. Също едно 4-5 епизода. Може би в Dragon Song, не знам, кажи. Ако има такива хора, които гледат тия и другите, макар че не. Сигурно няма да има. И може да има някой като солджа. Той ми гледа поредиците. Не всичките поредици. Някой. Иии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 иii Аз мисля, че има такива хора, които си мислят как може, откъде се познаваме и как сме толкова добри приятели. Да, и сигурно има такива. Но със сигурност. Да. Може би знаете, но сигурно няма как да знаете. Ние сме в един клас с него. Аз не съм казал на колко години съм. Сигурно от него знаете. Не знам, може би. Ама скоро няма да кажа. Аз не. Не. Хора. Да.
так и избим тази игра, ама не сме, бутнали сме само на бота и топ по една кула. Вече почваме само на лиза да ходим. И аз стане така ли са да ми бъдем само на бота и топ, защото ми да са всичките вече и сме бутнали и хептон. Но това би 400 демичка, като не помисля на милион. Чува колко демичи убия хората. Не знам. Ето. Абе я... Бегиш от тука. Да се бегиш. Какво? Не! Не, не. Вече в хайчето си ги избих някакъв стабилно. Да, не. Хе. Хватла! Не! Фак, къде е пентата? Къде е факаната пента? Идва е, брат. Напай клада, като няма да вземеш пента. Аз чах да мина през 10 колеса, за да взела тази пента. Аз винаги го правя, това правя клада, да и почвам през колите да минам. Като един път, когато бях си ясул. Значи някакво наше супер ми късват киловете и аз не съм на фейден. И съм там 3-6 или 3-7. По едно време всичките е тук. Е тук. 5-5 с... И аз па 5-5. 3-5 с нашия тим и 3 на тяхния 5. И правя една квадра и... В същия момент разбирам, че имаме Катерина, която я уби. И се ядосах много. Оле, не! Fuck you! Ой, fucking god! Бум! Бях минома. Аз има един асист. Защо? Толкова че заобиколим. Нямаш никой. Да. Превземам го, превземам го и минома идва и утра него. Аз съм! Паче тапака. Fuck you, bitch! Защо? Кажете ми. What the fuck? Учам само да го защита и те ме убиват. Давай! Поне не го убиха и него. Много герой, но я искам някой да играе. Ако някой мисля, че е много тъп, да поиграем, да поиграем малко с него. Яки. Не е много тъп. Съби не е вече, ама няма толкова так. Няма толкова с... Смисъл няма такива много атакуващи атаки. Само две от тях. За какво да се махна? О, ма чак! За фарма!
No, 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 no! Ok. Dos son bazıcık. Fuck you. Oh, bunu başlatayım artık. Tagi yazdı Google'ın alakası. Bilmiyorum ki. Yok ben. Ah, ça bouge, mais. Allez, go. Голаш танки, а 2006 танки пуганти оптовани топло. Е, това са най-сърните пушини. Ай, къв барон е, вие учили сте? Това е станат с ней, все. Както искате, аз не съм против да умърна. Защо умърна? Какво е сета? О, зиху! Се топай да се няма нищо. Ха? Якичко. Значи сега сме още по-бързички. Взимате е този предмет. Отдавай хилчи спит, ама като си го купите целия ден, не се ще. Ще видите какво става, като го купя. Сега изненада. Половината от вас знаят, ама другата половина 100% знаят, но все пак. Може да има такива, кои са не знаят. What the fuck? Защо? What the fuck? Ще бачи. Някакво изведнъж съм тук и съм това тук. Бачи кефа. Абе, къде очите са? Мали. Мали, то се разцепва. Аз си мисля, че тази игра ще паднем. Па то се взе, че ще бием. Па то стана едно мазало, защото наистина ще бием. По-мой да ни убием, но откъде знам. Но има шанс. Да, все пак. Има шанс ми. Как да не че колко гледам. Глеца, удрате. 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 Не са нищо. О, но. Мани са от тук, е. Но! Не беше тук. Уу, ето какво правило. Обрали. С малко ефект, че става добър.
как бы не чек. И то по-нагъл кът мен, майна, е, бати, папата. Нагъл кът мен да го уби. Я съм така като... Чакам да се отделичим от нас. Цък-цък, хайде там съм. Но! Какво ми става, защо зацепва така? Какво става, бе? Майка му. Лиценз. Бум. Не мога да ме удреш. Като това... No! Fuck you! Ахе, бегите всичките! Ай, бягайте за живот. Вече имам идва. Аз че ме помагам. Так се винаги аз съм първа, но я макар. Но! Фак, не я стинах. Ма че се бачи тапаците, аз съм така. Тому да я ударай там флаш пати. Имам точно 200 демидж. О, ти са бацикаш. Какво? Оф, целил съм устът с капа ногам. Аз чудо какво ме точи. Оооо, ще ги бим. Но, но, не мога да ме. Ня. Та-ла-ла, аз умирам. Е, сега ще разберете какво прави това предмет. Имаме бати акцент. Тук. Така. Оле, не! Това е суе, бати! Но! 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 Какво ще правим сега? Ако ние се насладихме на Бога, но... Виж сега, ходите, и е тук се обличат цифрички, да е тук. И гледайте като стане на стой, какво излиза е тук отзад вас. И това да, movement speed. Аз няма се обистя. Спрете. Махвай се, това не се махва. Че ако си стоите, ако почнете да биете нещо, почва. Само мах се. Видяхте.
Ама има нещо като критика върху. Ако ви на 100% е като ударите нещо, става силно, смисъл. Удрате повече. Нещо такова. Не ме оцели. Але колко ли ще набера? Ехе, 800. Точно. Ох, майко. По-танките от мен. Аз не влизам. Мале, за малко да убия някой. Оле, най-танк, чекат най-много танки. Кият станаха. Е, бати, не знае, че ама ние там ще останем. А то от тях не е ясно нещо, ама и са разтърпя, като видя, че аз съм още на 2000 ни оцели. Но, но, умри, не знам, а то танки, танки, ама толкова много, толкова много хелт има. Ма 4100 хелт, ама би като се бачи и пича. 500, 500. Е, как ги прави толкова много хелт, е? Е, вие са базикате с мене. Това било са лъзика с мен, аз ви кам. О, не! Влезах, аз те там оцели! Как си толкова сбърза тасо е? Е, бачи! Аз там съм някакъв. Не, нещо. Ама сега ние ще направим като е нашия. Сега ще видите какво ще стане. Сега ще видите вие. Не знаех, че аз... Гледайте, виж нещо. Махам това. Махам го и гледайте колко съм. Ама това без никакъв айтъм, който ми да дадем, че само АП. Оф, аз обичам Рони. Обичам много Рони. Не знам, нещо. Колко спът сме добили това дракон. Вата, че има. Не знам, трябва да видим някой. И ми да, да го видя. Паси тъпото. Фак. Само нашия тим сме добили това пъти. Ще я съм фидър. Фидът. Не знам защо се пуши всеки асус си взима пенитифос. А не съм го пробвал. Май не знам кафе е бил, да. Не ще има шанс да дигнем лево. Плеца. Пуф. Не. Фак. Ноу. Таз ще ме уби. Хелп. Мам бяло фак ще. Дигнах се на ест лево. Ела, ела, ела. Не, чакай, не е тук. Пум. Но! Фак! Но! Целих ми целачи! Не знам, аз си ги избиха, аз си целих целачи. О, не, не, не. Зах цеки. Пълни
взеха с листовете. Имам 20 асиста, аз не знам, съпорт съм. Стаба за съпорт. Ама и нашия Лонконг също има толкова и тяхния бис. Не знам, мен е тих. Добре. Това, че само и да стане неусилен. Също ще ма иски. Ако стане. Сейтия два е това. Бейс атак не е нищо. Ма това айтъм не го знаех. Бейс атак не е нищо. Бихме. Браво, това беше всичко. И чао, обирайте се и дайте лайк. До другия.